Здравейте, готини! Намираме се на обществен паркинг и това е така, защото сме на работа, а имаме нещо да свършим по колата. Проблема е, че като свършим работа ноември месец, вече е тъмно. А идеята ми беше това, което ще го вършим днес, да ви го покажа. Това е нашето голфче. Така, което е оборудвано с табло, с бордови компютър от най-стария тип. Ето тук отдолу, в ляво, ще се види, че имаме възможност да избираме разна информация, като среден разход, моментен разход, температура, часовник и така нататък. Обаче това табло има и по-добър вариант. Колата е 98 година, съответно е без каншина и таблата от този тип, които са с информационен дисплей в средата, който показва всичка тази информация, който на всичкото отгоре е подсветен, са изключително рядкост. Това е табло IMO 2 с Full Face дисплей и идеята на нещото видео е да заснемем каква е процедурата по подмяна на табло IMO 2 и как ще тръгне нашето Full Face табло на нашето голфче. Имам един бонус, ще го покажа бонус тук, че колата ни, както казах, заводско е с бордови компютър и имаме ловчето, от което можем да сменяме функциите на таблото, вече монтирано. Така че тая работа ще си я спестиме, сега само ще сменим табло, ще трябва да го да се логнем в таблото с пин-кода, да го ресетнем и да фактически да настроим мобилайзера за нашата кола, както и да добавим нашия ключ в новото табло. Така, за да достигнем до два таблота, които държат таблото, трябва да махнем тази декоративна капачка и те се намират там отдолу, торксове. Принципно може теоретично да се свали таблото и така, но за да си освободим още малко място, можем да свалим пластмасата, която е от горната страна на кормилната колона. Понеже виждате, винтовете са завряни много навътре, хубаво да използвате магнитен накрайник Т20 Торкса, за да няма изненади да го изтървете винта някъде и после да го търсим с другия магнит. Никой да не диша. Изварихме го и този. И надим се дали ще успеем да изкараме таблото така. Идеята е да го обърнем надолу, за да можем да откачим и двете букси. Така даже дясната зелена не беше много хубаво закачена и старото табло е вънка. Ето тук отдолу се виждат двете уши, където всъщност се завиват винтовете. И сега трябва да опитаме новото ни табло по обратния ред да го вкараме вътре. Синята влезе. Сега ще се примолим и на зелената да влезе. Може и ако бях махнал горната кора, щеше да ми е по комфортно, но така иначе си справихме.
таблото вече е вътре. Но сега сме свършили само половината от работа. Както виждаме, MFA дисплея работи. Всичко е точно, обаче ни мига имобилайзър. Това е защото имобилайзър е вътре в таблото, а това табло не е запознато с нашия ключ. След малко ще го запознаем. И сега ще започнем с адаптацията на таблото. Колата е на контакт. Кабелът за WCDS ми е вързан. Самият той е отворен. И сега си търсим мишката. Къде си мишка? Ето, отиваме на Select. Таблото ни е Instruments. Така, и сега ще чакаме да се върже. Ето, намери се. Така. И отиваме на Login. Сега тук се записва пин-кода на таблото, ако го имате. Ако го нямате, неприятно, може да се наложи да се обърнете към ключар или към някой специалист, който се занимава с вактахо и така нататък, да ви го изтегли. Ние го имаме. Така, той е 5 цифрен. Така. И сега отиваме на адаптация, канал 00, четем. Сейв. Yes. И сега трябва да отиваме на канал 21. Сега тук има сторнати два ключа. Ние ще му дадем 0. Ще ги изтриеме тези два ключа и ще запазим. Така. Четем го отново. И сега вече сме изтрили старите ключове. Сега, за момента ще добавим един, който е настоящия. По-нататък може да се добави и втори ключ. Ето, сейф. И това, което забелязваме тук, е, че лампата на имото угасна. Така. Вече сме готови. Излизаме. Така. Сега трябва да гасим от контакт. И по инструкции трябва да си изчака една минута, след което да пробваме да запалим. И сега да видим момента на истината. Да видим какво сме направили. Имобилайзъра угасна, това е добре. Запалихме. Това също е добре. И така. Изгасва ни ръчната. ABS-а няма да угасне. Това е така, защото имаме проблем с контролния модул на ABS-а, което е тема на едно бъдещо видео, което ще заснема съвсем скоро. Но тук с таблото вече се справихме.